За пръв път в историята на Европа имаме толкова топло време, както през 2019 година, съобщава Евронюс, като цитира данни на Института Коперник. Температурите в Европа са били средно с 1,2 градуса, по-топли отколкото през последните 40 години и откакто се води статистика за температурите в Европа. През 2019 година са измерени някои от най-рекордните топлинни дни в историята на Европа – 38,7 градуса в Обединеното кралство, 42,6 градуса в Германия, над 40 градуса в Холандия и 46 градуса в Южна Франция. Като цяло за света 2019 година бе втората най-топла година в историята. В най-студените части на света, като Антарктида и Арктика, записаха топлинни вълни, незапомнени от хилядолетия.